Какво става, хора? Аз съм The Boss Gamer и се връщам след като се сложи в текстур пака. И това ми е запалката, това ми е клея, това ми е якито. Виждате колко по-яко ми изглежда якито. Аз съм и годам на дитите. Текстур пак, може би ще му дам един година да си го изтеглите, може да не го дам, не знам. Ще видим колко съм лош, колко съм добричък. Кой там не знам. Ще разберем след като стигнем до там. What the hell? О, мъга, това не трябваше да го правя. Еми, пичове, сори, но тук що се усетих, че това не трябваше да се случва. Айс. Да. Защото според вас това не трябваше да се случва, това е чекпоинт. Защото нямаше да го мина, трябваше да ускоря сега вече няма проблем да го чуем. Защо ли да става такъв бой, някакъв прозрачен куб? Само. Бък от текстур пака? Добре. Независимо за този чекпоинт там няма смисъл, защото всякак ще го мина. И бъгнат мап. Последния начин да се продължи този мап. О, мъгъла, как така? Ще умра на собствения си малко едно си. Аз се поиграя, че... На Peacewood. Добре. Между другото на мапа трябва да играете на Peacewood. Само да кажа... Защото виждате колко бързо ви се хабърбучат. По този мап се играе на Peacewood, от сега го казвам. Игра на хард, за триянти няма бъчета. Дали може да се сваля, това е цел. Не мога, жалко. Мисля, че ти му... Мала фака. Само да правим нещо. Което е, че много бързо се регема, но това ми харесва. Аре, по-бавно не може ли, бе, се... Тук първо го чупите и после скачате. Ома. На харти, аз пък на харда, на шорта. What the fucking is this, man? Гарес. Стига. Ома къде. Вижте какви влупари се случват там. Ах, той тъпо мръсно гадно с очи, как му бъгва деня. Какво е това, бе? Центрофуга ли имам, бе? Центрофуга ли, бе? Но вижте колко хубаво се получава с тази вода, защото сега, ако не успея да скочвам, мога да падна в нея и да оцелея. Вярно, забравих. Този сноу те бъгва. Аре, бе! Бати, аз не знам как да мина този скок. Гледай го, ей! Знаеш кой си имаш работа, тила, пука ми. Няма да го играя това. Не ми пука ми ли. Добре, ес. Няма да ма фане страх, умри. Там, мангал. Сега, ако това ме троне, направо ще си игра на ком. Аре, леле. То текстчър пак исках това да прилича повече на Ice. What? Ice Bucket Challenge! Ice Bucket... това троня, бе! Ice Bucket Challenge! Заслужи се го. Голден е, вече имаме 2 слайка, на половината даже повече. Повечето се настрах. О, майко, баща ще пише падне, се да ти кажа. Мане, жалко работа съм си. Яси. Тук няма скочен път. Първо ще прегледаме на тази какво беше, защото помня, че имаше едно дето
Пак можеш да скочиш. What the f... Сериозно ли бе? Помня, че тук бяхме определено, пак можеш да скочиш и виждаше, че му опаниш в вода, обаче не беше... Обаче не беше вода. Беше синя вълна, но само добре. What? Добре. О, не! Има Creeper Face! О, пише тук, Тук си в единствения справедлив съд и този съд си казва... What the fuck, бе? Ти си в единствения справедлив съд и този съд се казва ад. Тук ще видиш всичките си грехове. Сериосно ли, бе? Я беше се смея. Аре, бе, влезе, бе. План. Първия грех. Оберна банка. Диамант. Злато, килчета. Аре, бе, не гави се. Купиш. Грех номер 2. Убийство. Да, знаех също това игра. What the fuck? What the fuck? What опасна пичага, е? Мага, бе! Още не искам да го гледам, изкарах си... Fuck, бе! Изкарах си къла, бе, бате, бе! Мага. Не гледам назад, не гледам назад. Грях номер 2 измама. Дома кръв. Умрял. Дразнещо не искам да го гледам, това е. И четвърти и последния грях в предателство. Какво искаш да кажеш, че с всичките те пичове аз съм убирал банка, обаче съм ги прецакал и съм ги издал или нещо такова и тях са ги вкарали в затвора, аз съм станал непокътно, така ли? За такъв ли ме смяташ, бе? За такъв ли ме смяташ, бе? Стига ми. Окей, продължаваме. Ето ще знам тук свърши, какво? Трябва да му изкърта главата и тогава да продължим, апали, какво, бе? Но трябва да правя сега, бе, като тъпонтанчо ме днес. What? Мага, нагоре продължавам. Добре, ясно, не го разбрах. What the shit? Какво беше? Следва продължение. Какво има 40 гола на елит? Ами, хора, явно мапа още не е довършен. И мисля сега да измисля продължението или нещо такова. Надявам се изкейте този мап. Само да кажа, че може и ще снимам много порядко, защото датскалата почнаниска беше първи учебен ден. Между другото стати са ни обървани с компютри, лаптоп и таблети. Нямаме дяла да игра вкъщи, но аз си стеглил Майнкрафт и ще игра в междучасието и ще снимам.